Ако попитате някоя баба от село, тя ще ви каже как много-много отдавна в някоя закътана стаичка е отглеждала копринени буби. Давала им е листа от черница, а те сладко-сладко са хрупали. Днес, по забравен поминък, в миналото бобарството е давало прехрана на не едно и две семейства. В наши дни към този занаят има интерес. Той обаче е само от страна на фермерите. В същото време няма текстилна промишленост, която да преработва пашкулите и куприната. Защо това е така? Основните причини са, че бившите държавни фирми, които се занимаваха с преработката на пашкулите и куприната, след като бяха приватизирани в средата на 90-те години, след няколко години прекратиха дейността си, а нови играчи на полето не се явиха и все още не са се явили, което е един проблем пред развитието на бобарството в България, тъй като от една страна имаме фермери, които са готови да отглеждат буби, имат интерес и то голям, и от друга страна нямаме стопански субекти, които да преработват продукцията, поради което не можем да развиваме по-голямо производство на пашкули. Преработката на пашкулите и производството на копринени тъкани не е лесно. Нужни са големи първоначални инвестиции, а възвръщаемостта идва след години. Българският частен бизнес явно за него на този етап не представлява достатъчно интерес, за да се заеме с тази дейност. Основният производител на пашкули и коприна е Китай. Това производство постепенно се намалява по ред причини, поради което пазара изпитва глад за куприна и съответно цените на куприната растат. Тази тенденция е устойчива и ще се запази и за в бъдеще. Ще ви дам един конкретен пример. Само преди 7-8 години 1 кг сурова куприна на международния пазар се продаваше около 28 щатски долара. В момента се продава от 60 до 75 щатски долара, почти, а се очаква до 5 години цената да надхвърли 100 долара за килограм сурова куприна. Това е една устойчива тенденция, която говори, че цените на куприната и куприните изделия ще растат и за в бъдеще, което пък от страна на българския бизнес, за българския бизнес е една добра новина, тъй като ще се инвестира в едно производство, което има бъдеще и чието цени на продукцията няма да намаляват, а ще се увеличават. От научния център по бобарство във Враца ни обясниха как всъщност от една буба се получава красив копринен плат. Пашкула се получава от самите копринени буби. Това са едни гасеници, които за около един месец се хранят с черничеви листа, след което започват да завиват пашкул, като всеки пашкул има непрекъсната нишка. Тази нишка, която я виждате, е непрекъсната и е дълга около 1200 метра. От един пашкул нишката е около 1200 метра. За да може да се източи тази нишка, трябва пашкулите да се запарат при температура на водата около 95 градуса за около 7-8 минути. След това вече има специални машини, на които се извлича влакното и се намотава на едни такива мотовилки във вид на чилета, след което вече се преработва, като ето това е куприната, която е фактически тази куприна е готова за такане или за плетене на тази бобина. Но не е обагрена. Докато тази тука и другите бобини, това вече е обагрена куприна, която също е готова за по-нататъчна преработка. Търсенето на куприна постоянно ще се увеличава, защото в световен план тя се смята за екологично чист продукт, прогнозират от научния център.